Доколко е редно да говорим, трябва ли един паметник, било то паметник такъв какъвто си представяме, паметник на културата като сградата в някои случаите, да остават, да се разрушават, доколко е адекватен един такъв коментар или спор. Това ще се опитаме да изясним с един от хората в страната, който се е взел точно с идеята да съхранява културата, традицията, именно запазвайки по една доста интересна форма нашите паметници на културата. Представям и Тодор Нанчев, художник и всъщност създател на едноименната фондация, фондация Тодор Нанчев. Добре дошъл. Благодаря за поканата. Сега, вие работите основно като човек на изкуството, именно в посоката да съхраните паметниците на културата. Имате немалко, ето виждаме в момента и на екраните, немалко така творби в тази посока. И в сайта на фондацията всеки, който се интересува, може да погледне какво точно сте направили към момента. Искаме се обаче да започнем от този щекотлив въпрос, който върви в момента и в медиите, и сред политическото пространство за големият паметник 1300 години България пред Националния дворец на културата. Знаете, там има и политически страсти, и пристрастия. В крайна сметка, паметниците са създадени за да помни. Нали? Те за това се наричат и паметници. Те са създадени, поне аз така си мисля, че е хубаво да се мисли и да се разсъждава за тях като нещо, което е отвъд политиката, но пък да. Няма как да избяга от белезите на времето, така или иначе. И сега да ви попитам, ви лично, какво мислите за тази цялата ситуация? Знаете ли, аз се отнасям преди всичко с уважение към аргументите на... в случая двете страни или повече от две страни в този наистина тежък заплетен казус, който за съжаление има и политически нюанси, има чисто художествени нюанси, има градоустройствени, ако щете, технически, инженерни, защото не можем да избягаме пък от чисто административно-инженерната фактология, че говорим за обект, който, доколкото знам, няма акт 16. Даже съответно много е бързано, когато е строен в така, доколкото ми е известно, не е изпълнен дори проекта на професор Старчев. За съжаление, поради това бързане, конструкцията е доста сериозно компрометирана. Представляваше през годините сериозни опасности за самите граждани, минувачи и така нататък. От друга страна, разбира се, трябва да акцентираме наистина на това, което и вие казахте и с което аз съм абсолютно съгласен, че трябва да се помни. Трябва да се помнат различните периоди от историята на всяка една държава. Съответно, както България, така и Централна и Източна Европа, цяла Европа, защото заличаването често пъти е свързано и с забравяне. Така че не бива да забравяме и тези под смисли на този конкретен случай, защото преди всичко е важно един период от историята да бъде обяснен, да бъде обективно погледнат, защото преди всичко историята са факти. И мисля, че преди всичко трябва да се бяга от наистина политизирането. Не говоря само за този казус конкретно, говоря за абсолютно всеки казус, защото преди всичко нещата трябва да се гледат от професионална гледна точка, от фактологична гледна точка. Така че аз се опасявам, че вече, ако трябва да влезнем отново в конкретиката на въпроса с паметника 1300 години България, нещата за мен лично са може да се каже, че са изпуснати от контрол, защото постигна точно това, което не трябваше да се постига. Тоест, противопоставяне на едни групи от обществото срещу други групи от обществото. А това за мен лично е точно в такъв решителен момент, когато има толкова важни проблеми пред не само културата ни, но и цялото ни общество, толкова важни въпроси, които и сега, в интерес на истината, и последните 30 години, които трябваше да се решат, а не се решиха, и много важни проблеми, които под така една димна завеса от изкуствено създавани скандали се прокараха и направиха. Така че, за съжаление, проблемът май няма да утихне и няма да свърши много, много добре. Ще има противопоставяне на едни хора, професионални среди срещу други професионални среди, едни политически групи срещу други политически групи, и за мен лично това е нещо, от което всички губиме. Това е личното ми мнение.
Сега, изхождайки от това, с което се занимавате, аз си правя, че доста прагматично мислите в тази посока и за това сте се захванал именно с опазването на паметници на културата. Точно така, да. Как точно го правите? Какво всъщност правите? Знаете ли, цялата ни творческа дейност до сега по пътя на изложбите, които сме реализирали с различни партньори, като Столична община, община Пловдив, посолство на Италия, на Норвегия и така и така нататък, различни партньори, местни и международни. Впоследствие създадената от мен фондация, чиято основна мисия и цел е именно популяризирането и съхраняването на културното наследство, съхраняването на културните и природните богатства на нашата страна, но и на тази база осигуряване на устойчиво развитие на регионите и общностите, защото опазването на културното наследство, освен чисто морален акт и въпрос на чест за всяко едно общество, това е наистина преди всичко има икономически момент, защото съхраненото културно наследство е двигател на създаване на един успешен културно-исторически туризъм, двигател на икономическо и социално проспериране на съответните, дали ще бъдат малки селища, дали ще бъдат по-големи градове, цял регион, цяла държава, защото веднага може да кажем какво е постигнала Италия през всичките години. Имаме една Флоренция, една Венеция, Рим, абсолютно всички градове в Италия, какво е постигнато в Западна Европа. И в този смисъл аз смятам, че тази сериозна епидемия в заличаването на културно-историческо наследство, заличаване на цели слоеве от паметта ни, защото ние се движим малко в един омагьосан кръг, който продължава вече над 70 години. Това е един процес, който мисля, че вече е време. Аз се радвам, че ние го дискутираме. Радвам се, че има наистина все пак смислен спор цялото ни общество, но вече е време да предприемем наистина необходимите мерки да съхраним и да запазим това, което е останало. Истината е, че лично аз в цялата си професионална работа в момента съм приемал като своя мисия, наистина да дам своя принос в тази посока. И го правите чрез ето тези неща, които виждаме на екраните. Да ни обясните какво всъщност представлява това, което виждаме и нашите зрители в момента виждат. Това, което виждаме в момента, са част от моите авторски произведения на изкуството, които авторски модели на български възрожденски къщи, които пресъздават, които провокират. Мини модели, нали така? Да, разбира се, при всяка творба има един вид манипулиране в мащаб и в размер. Да, действително, те са, конкретно тези творби са, могат да, може да се каже, че са като ювелирни произведения на изящното изкуство, чиято основна цел е подостъпен, атрактивен начин да поднесе усещането и чувството за стойностите и ценностите на българското културно-историческо наследство. Разбира се, ето в момента виждаме една стара снимка на Коюмджиевата къща и съответно моята възстановка. Това е един от скъпите ми проекти, лично мои с партньорите, който реализирахме. Това е връщането на автентичния вид, макар и под формата на произведение на изкуството, на Коюмджиевата къща, което е много интересна провокация за публиката, защото много малко хора знаеха как тя е изглеждала в нейния оригинал от времето преди преустройствата от 50, по-скоро 60-те години. Коюмджиевата къща е седалището на Регионалния етнографски музей в Пловдив и е един от най-забележителните паметници на българското възраждане, една от най-големите жилищни къщи в България, но преди всичко тя е визитна картичка на Пловдив, който е Европейска столица на културата 2019 година. Творбата може да бъде видяна от всички посетители на музея, защото идеята ни беше да създам като автор една творба, която да бъде постоянно в експозицията на Етнографския музей Пловдив и да бъде достъпна за всички хора. В момента виждам и Видинската синагога, също един от скъпите ми проекти, част от наистина така, може да се каже, доста сериозно заличеното или почти разрушеното еврейско историческо наследство, което България разполага много богат обем от него. Вие знаете, Видин е бил един много проспериращ град, Видинската синагога е била една от най-
големите и красиви синагоги в цяла Европа и идеята по повод изложбата, която реализирахме с тогавашния посланник на Италия Стефано Бенацо, първо в археологическия музей в София. Идеята беше по този повод с партньорството на Шалом България да направим под формата на творба, произведение, изкуството, едно свидетелство за това изгубено наследство, защото Видинската синагога в момента е в руини. И аз мисля, че малко по малко, както и тази творческа инициатива е част от този процес, се говори и се провокира в обществото важността да се, примерно, реставрира Видинската синагога. Това ли е един от начините да пазим културното си наследство? Има много начини, има много пътища. Аз мисля, че абсолютно всеки гражданин, общественик, в моя случай вече в рамките и на неправителствената организация, която представлява моята фундация, всеки дава своя принос в тази посока. Смятам, че да, това е един от начините, защото изкуството, освен своята първична роля да носи естетическа наслада за своята публика, смятам, че изкуството трябва да провокира, това е много важно, да провокира наистина социално значими въпроси за едно общество. Споменатите проекти, да, провокират определени теми, свързани с съхраняване на културното наследство. Бъдещите и настоящите проекти, които разработваме, и бъдещите проекти на фундацията ни, определено моята решителност и визия е да провокира също такива важни въпроси, защото смятам, че особено по пътя на международното партньорство, България е част от Европа, нашето наследство е част от европейското и световното културно наследство и е наистина важно в рамките на това международно партньорство ние да изградиме атрактивни, ефективни проекти, които да обогатяват културния живот на страната ни. А между другото, с какви материали работите? Те колко могат да издържат във времето? Ще се запазят ли тези ваши модели напред за повече поколения? Да, трябва да се запазят. Наистина смятам, че техниката, която прилагаме, е устойчива. Разбира се, винаги зависи от поддръжката и експлоатацията, както това се отнася за абсолютно всяко нещо, независимо дали ще бъде. И за реалните паметници на културата. Един също много важен въпрос и в тази посока. Редно ли е да ги делим по някакъв начин? Или да ги възприемаме като едно наследство, което независимо какво е, трябва по всякакъв начин да направим всичко възможно, така че да го опазим. И от тази гледна точка тук със сигурност е необходима и политическа воля, за която много говорим. Воля, политическа воля трябва да има, защото в крайна сметка и така знаем, че има немалко пробойни, като че ли в Закона за културното наследство. Един такъв момент се видя съвсем наскоро. Вероятно се проследи случая от един виден наш бизнесмен, който направи нещо с едно такова културно наследство. Поредният скандал, потресаващ. за съжаление, ще има и още такива скандали, особено порочната практика за смъкване на статути на паметници на културата. Даже ще споделя лично, че там, където е седалището на фундацията ми, имаме подобен случай от прекрасна къща от местно значение, се смъква в паметник на културата от засведение с ясната мисъл на нейно място да бъде построен поредния безличен паметник. Да, отново, за съжаление, бизнес интереси съчетани с занижено усещане от страна на собственици, общество и граждани за ценността на определени обекти. Значи имаме следните компоненти. От една страна трябва да има наистина ясна нормативна уредба и ефективни санкции, които наистина да бъдат ефективни и да се прилагат, без абсолютно никакъв компромис. От друга страна е редно да има вече разработен ефективен механизъм за стимули, т.е. хората да бъдат наистина максимално стимулирани да инвестират в културно-историческо наследство, защото аз смятам, че това е много по-устойчива и много по-възвръщаема в дългосрочен план инвестиция. Освен това е стратегическа за всяко едно общество. Представете си, ако Венеция беше полуразрушена, половината град, нали, и бяха изградени на едно място бизнес сгради, какво ще да остане от града в момента? Или Прага, или Будапешта. Също така,
много важно да се работи с самото гражданско общество. Тоест съзнанието на хората също е фундаментално. И това, което вие казахте за политическата воля, да, тя е много важна, но политическия елит, политиците съответно, те са изпратени, те представляват отново гражданите. Тоест ние сме хората, които трябва да изискваме, ние сме тези, които със своята активност трябва да демонстрираме воля и решителност за, за наистина съхраняване на нашето собствено, нашето собствено наследство. Сериозни са проблемите наистина в предписания закон за културно наследство, неефективните санкции, обжалването им в съда, т.е. има дискусия за това, да, когато има наложена голяма глоба, тя да не бъде спирана с съответното обжалване. И много-много такива въпроси, но аз искам да подчертая нещо, което ми струва много важно като тенденция. Ние в момента имаме постоянно намаляване на броя на паметниците на културата, постоянно изваждане от списъка. В същото време аз категорично смятам, че трябва да има увеличаване на обектите със защитен статут. Постоянно да бъде обогатяван този списък, включително. Освен изключително застрашеното ни възрожденско наследство, защото знаем, че в много възрожденски селища почти в руини са къщите ни. Много сериозен проблем имаме при наследството от времето на Третото българско царство, края на 19-ти, началото на 20-ти век. Почти липсващи вече присъствие в списъците на модернизма, като започнем от 30-те години. И вече спокойно може да кажем, че по-близкото минало, защо да не присъства и то като защитен обект 40-те, 50-те, 60-те години, защото... И понеже трябва да приключваме, извинявайте, да. Ще ви прекъсна много накратко в едно изречение, буквално. Какво точно смятате да направите в тази посока, за това, което изброихте до момента? Преди всичко, механизмите, които ми дава факта, че съм представител на неправителствена организация, с всичките си инициативи и художествени проекти, които инициирам. Преди всичко натиск. Натиск това да се случи, т.е. няма да се умора да го повтарям, няма да се умора дали ще е в публичното пространство, дали ще е в личните контакти, които имам, дали ще бъде на чисто човешко ниво. Ако щете, всеки един собственик, ако един собственик бъде убеден, примерно, да не си срути паметника на културата, да го съхрани и да го реновира, това също е една малка победа. Това също е един вид гражданска позиция. Добре, благодаря ви. Благодаря ви, че гостувате в студиото ни. Художникът Тодор Нанчев, един от хората, който се е взел да запази важни паметници на културата. Останете с Европа, сутрин продължаваме след малко.